ветрите. Сърдите, в мисли си му мудро, сърдите, въпреки че толкова е страшно малък. Какво да направя, за да го накарам да ме заобича? И какво ли яде, какво яде и бутне? Стегожен и възбуден, той взе вулкана и тръгна към къщата, много предпазливо, за да не се удари в мен с тъкмените стени. Беше ужасно маличен и крен. Ще се грижа за теб и ще те обичам, пошепна му момента. Нощем ще ти позволявам да спиш на безобразни седми, а когато пораснеш и ме заобичиш, ще те водя да плуваме заедно в море.